Кокчета, тя буклук там како... Шегичите снима човеком. За кокчета да говори? Да. Пълмита до капак. Значи и по график трябва да са днес никога да бъдат по график. И се надявам да дойдат. Ще видим каква е причината. Да, да. Не, понеже става въпрос, вече на улицата изпуляме тиха си. Добре, а тук и за един и друг проблем идваме. Разбрахме, кмета каза, че ще бъдат изхвърлени днес или утре. Имате проблем с кучетата. Вчера ваша съгражданка Янка Петрова е нахапана. И една Катя долъка е при това и она е нахапана благодарение на Байколя на Дойчинова, Деверта Сукасил. А от кой е нахапа? От кой куче, знаете ли? Да, случайно по улицата долъка. По улицата тук има кучета. Да, и она е изпищала. Жената сутринта тръгнала за Богданово в пеша. А кога е станало това? Вчера? Преди 3-4 дена. 3-4 дни. И рипнало тук само за ръкавите и за полата фанало и то човек като излезнал комшия и е отбранил. А па децата както се отбранява, като мина вечер по тъмното? Еми, има вече, ли, да? Ако има големи кучета, не е нужно веди. При нас долу минава кучета на пътя, защото едно тук жълто има долу при спирката и при Вучковите, оно ги гони. И на комшиите беше наяло няколко кокошки. Да. Минава, има такива. Аз съм виждала, дойде до спирката, понеже живеем близо до спирката, отворя багажника и си замина кучето, слезна да. И на никъде. Върти се, върти се и на никъде. Да. Некъде припитали. Ама различни коли ли ги свалят такива? Различни, да. Къде да върнам кое? Да. Дигне му капако и си замина. Они кучета. Но ти бъдне кучета и они, айде, заминават. Ясно. Кмете ми, дайте да видим какво става на гарата. Казвате, че там са най-много кучетата. Еми ето чухте, господин Банчев, че идват различни коли и сипват кучетата, да, разтоварват ги. Пожалуй, скоро се го казвам, че е така. То може да се приеме, че това са може би граждани, не е някакво организиране, си изхвърля домашното куче. Да, по принцип, да е възможно да е така. Намираме се в град Батоновци, където вчера батоновчанката Янка Петрова е била нахапана от куче, което системно нахапва жители на града. Женско куче. По-рано снимахме и кучето и човекът, който се предполага, че го храни, който пък отрече тези твърдения. Каза, че не го храни кучето, макар че заснехме на видео как кучето отива към портата на човека и се връща с някаква храна в устата. Тук около гарата, къде сега седат кучетата? Еми, и пред гарата сега в момента ги няма, предполагам, че са отпред. На слънце. Да. А казвате, че сте имал проблеми с билетопродавачка тук, заради и кучетата. А колко са като брой? Виждам някакво куче отгоре, между другото, ходи. Е, там. А то може би си от горната улица. Покрай тревата. Скри се. А колко горе-долу са на брой тук, глутницата? Е, колкото аз, като идвам тук, да. Посинал, ето едно от тех. Ето тук. Е, това е едно от кучета. 15 кучета, както казвам. Над 10. Сега предполагам и са долу на поста, ако желаете ще отидем. Те са в този район на гарата и отиват до поста. А имало ли е тук съобщение, че са били нахапвани? Дали хора са нападани на гарата от тези кучета? Еми имам такава жалба. При мен от
3 март една бабка дойде, с внучето си е била, която е нападната от тези кучета и пусна жалба при мен. Съответно, аз ходихме на поста долу, приказахме с жената, тя казва ми те, кучета да се въртат тук, вика не мога да не ги храним. Ясно. Добре, благодаря, господин Банчев.